правим едно видео, така че здравейте хора, влезе една сегмента, малко имам шум, нали нямам шумле, но съжалявам, че направих 5 дни някакво видео, защото аз много имах работа и бях много заета, защото трябва да направя следващото. Трябва да отида на гости, трябва да изчистя, трябва да готвя, трябва да чистя, трябва да ходя на гости, трябва да направя букет, трябва да направя нова и след малко и може да почакате за малко. Както ми лично не предадете тъмънто там в четвъртък, ще направя едно видео за види какво ми за четвъртък, за да ви покажа какви задачи ми взел. Майка ми остава в чужбина ден. И злаче ми извинете съгласа ми, защото малко кляшем, не съм болница. Не съм болна. Болница пак не съм болна. Просто имам алергия, има се получава от кашлото и чета ми уста. Получаваме някакви ранички на уста. Да мислите, че са някакви цуполи. Не е така. Получава така, не е цуполи. Това е просто моите ранички, дето ми получават от моята алергия. От моята алергия на пръщите, ако направиш да мъкнеш, защото правя влог. Както знаете, следващата дата, че ви покажа. Потом ще се види лайкове. Съжалявам за неразбирането, но само, че... Да, разбраха те хората.